Те сега, приятели ми Чочо, ме предизвика да си разбия 10 яйца в главата. Чочо държи едно, накрая ще го размаже върху главата ми, а те са другите 9. Е така, маката. О, забравете. Така. Това е продуктово позициониране. Моля, не го показвайте на приятели. Добре. Не, моля го показвайте на приятели, моля. Ще започваме. Да, започваме. Така. Гледайте и се наслаждавайте на видеото. Второ. По-бавно, по-бавно. Трето! По-бавничко. Стефано, прави го. I believe they can fly. I believe I can fly. I believe to the sky. После ще си правиш гел. Не го правете вкъщи, не е приятно. Ама ние сме си вкъщи. О, хванка му! Не псувай пред децата. Така е. Полагате се още едно. И последното аз ще го забия. Забивай!